аз мога да го прочита това. Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. She messed with the temperature. Heart rate is... Здравейте на всички, аз се казвам Глория и ако още не ме познавате, приятно ми е да се запознаем. Добре дошли в моят канал Глория L&A. В днешното видео, както сте разбрали от заглавието му, ще опитвам немски храни. А къде ще ги опитвам? Ами в Германия, разбира се, оттам откъдето съм ги купила. Сега се намирам на реката Майн в Франкфурт и ще ви покажа едни от интересните храни, които купих от магазина и ще опитвам специално за вас. Първото нещо, което ще опитам, ще бъде ето това нещо. Apple Air нещо си банане. Ето, надявам се да го виждате добре. Това е нещо като някакъв сок, има ягода нарисувана, банан и ябълка. Не изглежда като най-вкусното нещо, обаче сега ще го опитам да видим какво ще е. Това даже не знам. О, това ще отвратително. Не мирише лошо, ама... Не е много гадно. Има смесен вкус на ягода, ябълка и банан, както се очакваме, и като някакво бебешко пюре. Доста е сладичко. Вкусно е, не очаквах. Взех го от биорафта в един от магазините тук и мислех, че няма да е особено вкусно, обаче е доста хубаво. Ако трябва да направя някаква измислена класация, бих му дала 5, защото не съм много фен на цветовете, иначе ми харесва. Второто нещо, за което страшно много се вълнувам, е този шоколадов чипс, който можете да видите на Nestle, позната марка за нас. Не знам точно какво ще бъде и дали ще бъде страшно хрупкав или не. Ето сега, когато го отворя, ще проверим. Много яко се отваря. Някаква тук опаковка. И чипса. Изглежда е така. Мирише супер вкусно. Хрупкава. Доста е хрупкав. Оператор, искаш да опитам? Да. Много е вкусно това, да. Това му даваме 8. Чего кое вътре? Вътре... Ето такова е вътре. Сега да опитам и второто нещо за пиене, което не знам дали е немско, обаче Иван държеше да го опитам, защото никога не съм го опитвала. Mountain Dew. Така ли се казва? Така се казва. Ето. Това мирише на лимон много силно и ме е страх. Ама аз по принцип не пия газирани напитки, но заради Иван тук, където ме кара да опитвам и заради вас, разбира се, на здраве. Това е вкусно. Между другото не е супер газирано, нормално газирано е. Вкусно е. Има някакъв вкус на лимон, обаче не е изключително кисел, по-скоро е сладко-кисел лимон. Не знам какво друго има вътре. Яка му е опаковката светеща. Добре, следващото нещо, което ще опитам, ще е отново нещо с ягода, т.е. с някакъв плод. Отново по препоръка на Иван. Той избра половината неща в това видео, така че... Сега ще видим какво ще е. Изглежда много яко опаковката. Ако не е друго, поне е много сладичко. Йогурт. Би трябвало да е нещо йогурт, шоколадово, с ягода вътре. Като малко шоколадче. Така се вижда. Вътре има топче с ягода. Много силен вкус има на ягода. И на йогурт. Май вътре е... Ето вижте. Май вътре е йогурт с топчета някакви с нещо ягодово и шоколад. Не знам дали виждате, много сте далече, ама не е много вкусно. Например 4, нещо такова. Не е от най-вкусните неща, които могат да се опитват. Следващото нещо, за което страшно много се вълнувам, е ето това. Не знам какво имам чувството, че ще е шоколад, а вътре ще има лед. Така ми изглежда. Или по-вероятно да е някакво желе, обаче наистина на опаковката изглежда се едно, че има някакъв филетчета вътре тук в шоколадното нещо. Пише, че трябва да се държи в хладилника, така че не сме го държали в хладилника. Знаете? Как сега? Искам на това видео
нищо да не разсипвам, така че ето така сега. Не знам колко виждате. Малки са, аз мисля, че ще са големи. Това е много гадно. Дай ми на мен. Това е страшно гадно, хорица. Отвър. Вътре тече. Значи, отвън е шоколад, което си е добре. Обаче отвътре е нещо, което тече, вече тече тук в опаковката, половинката. Чисто като вода изглежда, обаче на вкус е много кисело. Не знам, Иване, какво е. Кисело е, гадно е. 10 от 10. 10? Айде пак на Иван глупостите. Глупости, това е двойка. Единичка даже. Отвър. Много е. Ето вижте, не си го купувайте. Никога. Това не е трябвало да го сложим в фризера, не в хладилник. Не, много е яко. Защото сега като го опитваш, то тече много гадно. Отвър. Това е едно. Една много гадна единица. Следващото нещо, за което много се вълнувам, са ето тези неща. Единственото солено нещо, всъщност, което съм взела да опитам май, така ще се получи, е напитката, но от храните става въпрос. Ето това. Erbsen Crunchy Peas. Sweet chili, това по него пише на английски. Натролик охне. Значи, преведено, крах с нещо отвън. Какво е това нещо? Сега ще разберем. Тук пише Sweet Chili. Какво ще е това Sweet Chili? Не знам. Да му се види. Наистина исках в този клип нищо да не разсипвам. Много е странно. Вие яли сте някога грах с чили? Това не е сладко. Това не е сладко чили. Лъжат. Лъжат. Ами, че е вкусно, обаче е людо. Наистина е людо. Много странно. Точно има вкус някакъв като леплевия. Това бих му дала, бих го хапвала пак. Вкусничко е. Бих му дала може би 6-7. Добре, стигнахме до предпоследното нещо. Това ще е отвратително. Иван ме накара да го купя. Заповядайте. Фрути, тути фрути. Ако се чуете какво е това, не знам. Добре, това прилича на вафла с конфитюр вътре, обаче вафлата е с много тънка, не знам какво, като начос, ама прави. Не знам какво ще е това. Бързо да го пипаме. Така си нещо парчета. Дали ще е вкусно? Това е сладко купити с салфетка. Бяла салфетка. Може да е туалетна хартия, не знам. Мирише много гадно. Попадна в реката. Попадна в реката? Трябва! Това звука е като салфетка. И на вкус, не само на вид. Блак. Ето тук съм си убила една тайна лъжица. За да опитаме нещо, което ми изглежда супер готино. Между другото струваше 99 цента. Много яко, нали? Вижте, това е нещо като кремче. Така. Мирише много вкусно, но това е подобно на такова кремче, като от тия на доктор Йоткер. Опитваме го, разбъркваме го. И сега ще опитаме. Доста е вкусно. Ама ти пишат. Моят вкус. Това мога да го вземам цялото. Точно така. Значи, това ми е любимото. Добре, опитах много вкусни неща. Похапахме много комари. Разбих се с една пчела. И какво ли още не за това видео. Моля ви, мисля, че е време и заслужих поне един лайк от вас.
А ако не сте се абонирали за канала ми, не забравяйте да го направите и натиснете камбанката, за да получавате известия, когато качвам ново видео. Последвайте ме в Instagram, както и харесате страницата ми във Facebook. Ако имате някакви въпроси, каквито идеи и теми, на които да правя видеа, моля ви, пишете ми в Instagram, във Facebook или под това видео. Благодаря ви, че го изгледахте до края. Чао! Пращам ви целувки и ще се видим скоро. И не забравяйте, ако сте хапвали някои от тези храни, да ми напишете отдолу в коментари. Чао!